Здравейте, кинофенове! На този ден преди точно 2 години стартирахме това наше приключение, наречено Кинофен. Основната причина, поради която правим това, е да се забавляваме. Надяваме се и вие да се забавлявате с нас. Искаме да благодарим на всеки един от вас, който ни е подкрепил през тези 2 години и да ви кажем, че през новата година можете да очаквате много нови неща от нас. Общо взето, благодарим ви, кинофенове. А сега, честит рожден ден! Парти! По стара кинофенска традиция, приятели, точно в това видео на нашия рожден ден правим и нашите предположения за Оскарите. С Ники имаме една малка закачка, която се състои в игра, в която познаваме победителите от Оскарите. И който познае най-малко от тях, получава това. Оскар за най-лош пророк. През последните 2 години, за съжаление, спечелих тази награда, но мисля... Благодаря. Мисля, че напълно засудих наградата. Михаил Милев! Благодаря. Да не правя хетрик. Кинофенове, това е една награда, от която аз просто нямам нужда, а и не искам да печеля. За това, нека играта започне сега. Преди да дадем своите прогнози, сега ще ви разкажа малко и за 89-та годишна церемония по награждаването. Тя ще се състои неделя, 26 февруари. Водещ на церемонията ще бъде шоуменът и комик Джими Кимъл, от който очакваме само единствено положителни емоции. В своето вечерно шоу той постоянно има взимане-даване с известни холивудски актьори, така че можем да кажем, че той е много навътре средите и е запознат. Очакваме една свежа и забавна церемония. За радост тази година нямаше къвги и драми, както предната, свързани с расизма. Както повелява церемонията, и ние ще започнем с най-добра поддържаща мъжка роля. Миналата година тази категория успя да изненада и двама ни, като ние заложихме на слай, Оскар отиде при другиго. Затова тази година различни мнения. Аз ще започна с моето предположение. Единствената причина, поради която няма да дам своя глас за Дев Пател в Лайън, е защото аз смятам, че той не е поддържаща роля във филма, ами си е направо главна. Затова моя глас отива за Махершала Али в Moonlight. Естествено, той е фаворитът в тази категория, но аз съм определено по-впечатлен от старите кучета Бриджес и Шанън и ще дам своя глас за Майкъл Шанън. Продължаваме с най-добра женска поддържаща роля. Докато миналата година нямаше нито един цветнокож актьор номиниран в която и да била категория, то тази година има категории като тази най-добра поддържаща женска роля, в която те преобладават. В това няма абсолютно нищо лошо, но просто ни се ще и ние наивно вярваме, че двете нямат абсолютно никаква връзка помежду си. Да се признава, не съм гледал всички филми от тази категория, но ще стрелям в тъмното и ще се надявам да оцеля моята любимка Никол Кидман. Моят глас пък отива за Мишел Уилямс в Manchester by the Sea. Тя е просто страхотна във филма, с изпълнението си изпъква дори за малкото време, която е на екран. Тя е толкова автентична и реална във филма, че дори когато я гледаш как играе, ти просто забравяш, че гледаш филм. Продължаваме с следващата категория, именно най-добър адаптиран сценарий. За да не ме помислите за расист, както PewDiePie, ще заложа на чернокожия сценарист Бари Дженкинс в сърцераздирателната драма Moonlight. Според мен пък сценариста на няколко сравнително успешни хорър филми Ерик Хейсерер ще грабне златната статуетка за своята адаптация в Arrival. Тя е адаптация по кратката история на Тед Чанг, историята на живота ви. Преминаваме към най-добра анимация. През 2016 година най-запомнящото се заглавие според нас е Зоотопия. Въпреки че си заслужава да споменем имена като Моана и Кубо, то според нас златната статуетка ще отиде именно в лапите на полицай Джуди Хопс. Продължаваме с най-добра филмова музика. И тук сме на едно и също мнение. Според нас единственият победител е La La Land. Уникална музика, която не само че създава съвършена 60-тарска атмосфера, а и в същото време е изключително съвременна. Тя е нашият победител. Продължаваме с най-добра песен. Отново La La Land с City of Stars. Спирам да пея и ще ви кажа, че песента на Райан Гослинг и Ема Стоун според нас е най-добрата и ще се тананика за още много дълги години. И другите претенденти в категорията са достойни, но според нас City of Stars ще наделее над всички. Продължаваме с Оскара за най-добри визуални ефекти.
И двамата сме за Книга за джунглата. За първи път се създава толкова реален CGI, който е досущ като истинския свят. Дисни наистина вдига левела с последните си лайф-екшън адаптации на класики, които всички обичам. Продължаваме с най-добра синематография. Тук съм на мнение, че Академията ще награди Брадфорд Янг за работата му по Arrival. Изключително красив филм с спиращи дъха кадри, които смятам, че Академията няма как да не оцени подобаващо. Аз няма да говоря много, защото всички знаем кой ще бъде и кой е победителят в тази категория. La La Land. Чакай, не бързи толкова. Тази категория е изключително спорвана и всички филми номинирани заслужават да спечели. Така че който и да победи, ще бъде напълно заслужено. Навлизаме в 5 най-големи и най-очаквани категории за вечерта, а именно Оскара за най-добра режисура. Определено съм за Демиан Шазел. Той успя да възроди един позабравен и потънал в прах жанр, а именно мюзикъл. Единодушно най-добре режисираният филм за годината е La La Land. Като започнем от самата идея и концепцията да убедиш някое голямо студио да финансира мюзикъл през 2016, само това само по себе си заслужава адмирации. La La Land е нашия победител с 2 ръце. Продължаваме с следващата порция номинирани в категорията най-добър оригинален сценарий. Ще заложа на режисьора и сценаристът на Manchester by the Sea. Интересното при него е, че той е по-известен като драматург и сценарист и може би това е причината, поради която сценарият на Manchester by the Sea ми стана толкова любим. Съгласен съм с страхотен сценарий, само че аз мисля другояче. Не завиждам на човека, който трябва да прочете името на победителя, защото неговото име ще бъде Йоргос Лантимос, който освен режисьор и сценарист на омарат. Ако не сте гледали негови филми, то силно ви го препоръчваме, но го правете с едно на ум, защото те са доста откачени и нетрадиционни. Продължаваме с най-добра главна женска роля. Според мен Ема Стоун най-накрая трябва да получи своя Оскар. Академията има новопридобития си навик да награждава именно в тази категория млади и изключително талантливи актриси. Пример са последните 3 победителки. Бри Ларсен, Фелисити Джонс и Дженифър Лоренс. Тук и аз съм категоричен в предположението и желанието си. За мен Ема Стоун беше неописуемо добра, а и е толкова красива. Няма как да не обърнем внимание на поредната номинация на Мерил Стрип. Имаме чувството, че Академията просто има ли филм с нея, тя номинира задължително. Според мен това е една от грешките в номинациите, защото Еми Адамс за мен трябваше да получи номинация или за Nocturnal Animals, или за Arrival. Следва Оскара за най-добра главна мъжка роля. Определено съм раздвоен между двама много талантливи млади актьори. Райан Гослинг и Кейси Афлек. Който и от двамата да спечели, ще съм доволен, но все пак накрая броим точки и ще дам своя глас за Кейси Афлек. Аз съм на същото мнение. Според мен Кейси Афлек се справя страхотно и изключително чувствено с ролята си в Manchester by the Sea. Чрез актьорската му игра успяваме да усетим болката и тежестта, през която персонажа му преминава. А също така искам да отбележа и страхотното изпълнение на Виго Мортенсен в Капитан Фантастик. Много се колебах между двамата, така че който от тях да спечели ще съм доволен, но моят глас отива за Кейси Афлек. Завършваме с най-очакваната категория за вечерта. Най-добър филм. Тук отново сме на едно и също мнение, а и просто няма как. La La Land. Това е един филм, който, колкото и клиширано да звучи, наистина успя да ни докосне. Докато успехът е близо, любовта е по-далеч. Филм за мечтите и болката и радостта по пътя им. Разбира се, има хора, които няма да харесат филма, но дори и те ще могат да оценят труда и таланта, вложен в изграждането на продукцията. Няма как да не споменем и останалите фаворити в категорията според букмейкерите. Това са Manchester by the Sea и Moonlight. Искрено се надяваме да няма изненади, както беше миналата година. Това от нас Кинофилме. Надяваме се нашето видео да ви е харесало. Напишете ни долу в коментарите, ако сте съгласни с нас, или пък ако не, напишете вашите предположения за големите победители на Оскарите. Ако искате, може да се абонирате за нашите канали в YouTube и Webbox 7. Може да посещавате нашата Facebook страница и да ни следвате в Instagram. Ще се видим следващата седмица, когато ще качим нашето видео с резултатите от Оскарите и ще разберем кой ще спечели Оскара за най-лош пророк. Ще се видим следващия път. Чао! Чао, чао!